Смятаме, че автоматизацията е от съществено значение за подготовката на вашата ферма за бъдещето. Използването на автоматична система за доене играе важна роля за здравето на вашите крави, успеха на вашата ферма и вашето лично благополучие. В Лели разбираме силата на автоматизацията и силата на данните във вашата ферма. Време е тези данни да работят за вас. Време е за следващата стъпка в доенето. Време е за Next, новия Лели Астронавт A5 Next. Следващата стъпка в оптимизирането на живота ви като фермер. Нашият подобрен робот за доене съчетава над 30 години опит и иновации с най-новите и най-напредналите технологии, които безпроблемно се интегрират с останалата част от вашата ферма. Астронаут A5 Next TD опростява живота ви с подобрена диагностика и информация за обслужване, захранвани от напълно обновена операционна система. Умен партньор, комбиниран с Lely Horizon, който не само се учи от данните на вашите крави, но и сравнява резултати от хиляди ферми по света, за да оптимизира управлението на вашата ферма. Астронаут A5 NXTD предлага голяма лекота на използване, надеждност, по-добри прозрения за здравето на вашите крави и солидна възвръщаемост на инвестицията. Той идва и с нови физически характеристики, като напълно обновената система за откриване на вимето, която подпомага оптималното доене и новата четка. Има и опции като подобрената единица за разделяне на млякото, разпознаване и мониторинг на ушни марки и нашата последна иновация – автоматичният филтър за мляко. Възползвайте се от нашата глобална мрежа от центрове на Лели с безпрецедентно обслужване и поддръжка на управление на фермата, като издигнете това на следващо ниво с дистанционна диагностика. Астронавт A5 Next е следващата стъпка в превръщането на вашия робот в партньор, за да бъдете готови за технологиите на днешния, утрешния ден и отвъд, за да продължите да правите това, което винаги сте правили най-добре – да бъдете млечен фермер. Лели Астронавт A5 Next. Бъдете пред вашето бъдеще.